Аз съм Кристина Кърчева, на 15 години и съм член на националния ансамбъл Девойки на България. Започнах да тренирам, когато бях на 4 годишна възраст. Майка ми ме заведе в залата. Започнах да тренирам в спортен клуб Олимпия Бургас, където съм и все още. И в началото не ми хареса много, но реших, че нямам какво да правя и реших да остана в гимнастиката и така до ден днешен. В художествената гимнастика най-много ми харесва всичко, уредите, залата, обстановката, публиката, съчетанията, които се играят. През 2019 година имаше селекция за национален отбор и моята треньорка Елена Симеонова реши да ме заведе, за да пробвам, нали, да се явя и ме избраха и така. 2020 година беше много странна за всички. Всичко започна съвсем нормално, но през март месец обявиха извънредно положение и трябваше да наложи се да тренираме сами, вкъщи, както можем и да се справяме. Играя в двете съчетания и двете много ми харесват, много са различни сами по себе си. Топките са по-танцовални и динамични, докато лентите са по-нежни и са много хубави. По принцип ги харесвам и двете, но една идея харесвам повече лентите, защото имат много различен стил. Ти не можа да участваш в първото за сезона международно състезание за ансамбъл. Разкажи ни за причината. Началото на годината, средата на януари месец, аз си направих травма на крака, пукнах си кост и не можах да участвам на първото състезание за годината в Москва. В момента вече съм добре и се надявам да се оправям. Какво си мислеше, когато гледаше момичетата, докато играят в Русия? Ами честно казано, когато гледаш отстрани, е много по-притеснително, отколкото докато играеш на терена. Аз просто треперех, докато ги гледам. Моят идол от малка винаги е била Невяна Владинова. Винаги съм я харесвала. Неви е много борбена. Всички знаем за нейната история и аз просто като разбрах за нея и веднага я харесах. Имаш ли нейно любимо съчетание? Любимото ми съчетание е са бухалките на Неви от 2019 година. Просто много ми харесват. Аз и Гери живеем на Раковски, защото не сме от София. В началото ни беше трудно, но справяме се. Кое ви е най-любимото нещо, което правите заедно? Много обичаме да се събираме заедно, да си говорим по лагери или уикенд да се събираме заедно отново. Остава ли ви време за хоби или въобще имаш нещо, което да те успокоява, да речем? Аз много обичам да рисувам. Имам доста сполучливи рисунки и също така обичам да излизам с приятели. През 2019 година, когато все още не бях тук, лятото ходех на уроци по рисуване и така. Най-много обичам да рисувам пейзажи, но като цяло каквото ми хареса и го рисувам. Ако не се занимаваш с художествена гимнастика, с какво друго би се занимавала? Започнала съм много малка да тренирам и не знам с какво бих се занимавала, ако не беше с гимнастика. Каква е целта ти? Ние имаме една обща цел, която е да се представим много добре на европейското и да имаме късмета да вземем медали.